алкохол в днешно време, чалга величие, дизелно видно, силиконов наличие, фон димта отправили мазни деца, пехчи за нечи, разбити сърца. Ето ги черните пери на полка, всички им прежира огромната болка и все пак си мисля, че вид модели и за грандиозни турски гизели. Емилия Галена надуват силния бас, аз искаш ти като същински педерас. Андрея и Камелия лапнали микрофона и въртят телефоните на пилона. Нощта се време, сили коме се оплетохме, пияни до козиката, а дори не може да си затворим краката. Мария Ширикова краката, лапа на устата, а пък Юрко и Ивана, шпатериците се кречат по дивана, Ивана. Котото и Райна по коли не се обличаха, а преди във вярност се вличаха. Какво да кажем за Алисия и Емануела? Кой знае на кой лапът пергела? На Слава и Анелия, когато са в цикъл, по-възното губи по един служител. Нощта се време, сили коме се оплетохме, пияни до козиката, а дори не може да си затворим краката. Кажи честно.